Ма някак може ли само да ви попитам, всичко наред ли бе? Кога ще хейтиш рисунки? Искам да ни хейтиш рисунките. Хейт тире рисунки. Да го изясна за всеки, който не е разбрал. Всеки четвъртък качвам видео, в което ви хейтя. Така че моля ви се, не го спамете навсякъде това. Преди няколко дена качих видео за обувки и всички коментари са кога ще е видеото за хейта, брат. Очаквах хората да пишат нещо за обувките и готини са. Не са готини. Ти си грозен. Още един въпрос имам. Защо имам 1000 рисунки, на които трябва да реагирам? Гледайте какво става, маняк. Една страница. Две, три, четири. A few moments later. Девет. Девет и половина. Предния път бяха 4.5. Двойно повече. Не, си няма как да стане в едно видео. Ви представяте ли сега с предния път ще да припадна тук на стола, че аз ако реагирам на толкова рисунки, сега сигурно направо ще пукна този път. Няма станете и не, ще ми трябва кафе, брат. Много кафе. Наистина, доста кафе. Готови ли сте? Сенсей YPD Cute. На 69 години съм и пия много вода. Да кажем, че това не съм го видял. И това също. Това пък... Той най-много не исках да съм го виждал. Виктор Спасов. Маркери за 3 лева. На 11 съм. И за 300 да бяха, нямаше да ти помогнат. Освен ако не са от слънчоглед. Сергей Малинов. Опитах се. С какво се опиташ? От аз нищо не виждам тук, брат. Не ми опита се, да. Тео Сапуна. На 11. Не лъжа. Брат, какво си ми пратил, е мой? Какво е това, е, брат? Мелиса Дабойо. Картина. Е, наистина е красиво. Като изключим наденеците, кой пече пилешко с картофи и наденеци, брат? Веселин Митев. Сенсей, ето това са моите рисунки. Да започнем от там, че си нарисувал Боруто. Това е достатъчен грях. Ама да го направиш с аутизъм и блъснат от тир вече и прекалено, маняк. Виж го. Той е като сит. Дитко Гейминг. Благодаря. Shadow Leo. Базикам се. На 8 съм. Според мен наистина се базикаш. На 3 си ни, на 8. Лидия Димитрова. Птица. Еми птица е. С леки отклонения. Лидия Шаркова, на 12, рисувам от една година. Виждам. Да ти кажа, ако бях на Саске и ме нарисуват по този начин, я ще се разрева. Дени Иванов, на хейтия, но преди това пи вода. Маняк, нямам вода, бе! Той е много несериозно. Не знам откъде да започна. Спрете да си снимате рисунките с сянка, ме, маняк. Тя половината ти рисунка е закрита от сянка. Защо си я снимал тъй, брат? Не можеш ли да застанеш по тъгъл без да и правиш сянка? Да не говорим, че героите просто изглеждат се едно, имат някакъв много тежък хроничен проблем. Това най-ново ме дразни, брат. Защо не си го довършил? Защо си го оставил така, е мой? Да фък! Стефан Стефанов. Как да си я подобря? Значи има един доста добър метод, казва се... Запали я и я фърли през позореца. Елмаз Асанова. На хейти ме. Не заслужаваш. Анета Стоянова. Моите две рисунки и за двете общо 10 часа на почув... Не мога да ги отворя тия рисунки поради някаква причина, но съм почти убеден, че не са твои, защото на 13 години няма шанс да рисуваш така и не са подписани. Казах ви, подписвайте си рисунките, за да ви повярвам, че си ги направили ви. Калина Кацарова. Надявам се да сънуваш кошмари. Няма да сънувам кошмари, обаче мисля да отида да си изгора очите. Божидар Божитаров. Пак съм аз. Стига, за кого трябваш па да идваш? Съветвам ви следното нещо. Ако правите очите на аниме, героите се носа на Мики Маус. Не си купувайте маркера. Александър Циков. Добре бе, брат. Как трябва да ви го обясна? Вижте, погледнете, моля ви се. Не мога да повярвам просто. Слагате рисунката, заставате от ей тук и така и снимате, за да няма сянка, разбирате ли? Квас Лимонович. След като видях този Зоро за втори път, вече никак не съм добре. Стига си го праща, брат. Просто нарисувай нов и го опре. Ей, ще е много хубаво, нали, ако не ми спираш ебаното видео, мамичката му. Вече можем да продължим. Никола Киров, не можеш да го нахейтиш. Нямаш смелост. Аз да нямам смелост, маляк, аз хейти 11 годишни деца, бе. Ти къде се намираш? Добре, той... Защо го направя, мой? Защо Луфи, бе? Как и Зоро? Не, аз вече не мога гледам One Piece повече никога през живота си, той е невъзможно. Тото, вау! Страхотен татус. Бих си го сложил на ръката и след това бих я отрязал.
Антон Калудов. Май си прекалил с жълтото, ама не съм сигурен. Мога да ти дам един съвет да я направиш още по-жълта. Просто я изгори. Мария Манова, на 13 съм. Въпреки че не го исках, на 13 години и аз съм го рисувал отива в училище по принуда, защото иначе учителката по изобразител, знаете ли какво става, ако не го нарисувам ти? Шат! Няма го нарисуваш, а копеле. Иво Гечев, не питай за брадичката. Цялата рисунка е страхотна, като изключим само някои неща, примерно очите, брадичката, косата, всичко. Атанас Борисов. Брат, знам, че не е добро добре на Майкъл Джаксън, братле, ти си написал цяла поема, бе, мой. Ами значи със сигурност не е Майкъл Джексън, това обаче е мачка от Чесън, примерно може да го наречем. Ender Donut Girl. Да започнем от там, че не знам за Бога защо има надписи отстрани такато и нещо, ако си мислиш, че изглежда готино, не е. Иначе самата гейша става маляк, малко не мога да се разбере какво се случва тук. Гледайте като справите рисунките, нали, и другите да ги разберат, не само ви. Ростислав Иванов, на 5 години, 2 месеца, 6 дена, 11 часа, 40 минути и 53 секунди са. Той нещо тук сигурно трябва да ти рисунката, ама не е заредила. Въпросът е това, Много забавно. Всеки път, в който правя такива физиономии, знам, че това нещо ще се случи. Трябва да си взема полука вече. Елеонора Иванова. Аз съм Еле. Да, трябваше да го уточниш, нали, защото не се вижда в името на имейла. Еха, страхотно, не знам какво е той даже, брат. Скала с вода и камъни. Пърпъл, рисунчица. Добре, този път наистина ще разбера какво е това. Ваза с лицето на лимон дръж и шахматна дъска. Нали това е? Карамел 1020. Кремена Начева, нахейти ме. Еми няма квота на хейта, брат. Пейзаж, че от самата ти рисунка чак такова ми мирише на природа. А, не, също с мирише на гадния въздух в София. Александър Пенушлиев. Това е моя стара рисунка. На 11 съм, не е оправдание. По принцип Зора е много генгста герой, ама някой направо му изцепил мутрата от бой и му изчупил ръката на 5 места поне. Таня Иванова. Давид, 10 години. Танджеро, смачкан от бой. Ако тая картина оживее, знаете ли как ще изглежда? Теси Найденов. Бойко Борисов. Къде е Бойко Борисов в цялата работа, само не разбрах. Shadow Dog. Горе-долу добре си го скицирал, ама начина по който си го отсветил, просто най-вероятно си бил с затворени очи, като си го правил ти. Готово е. Станислав Неделчев. Няма да коментирам на какво ми прилича тая рисунка, който се сети, се сети. Бебето БГ. Най-красивата роза за Sensei YP. D. Да са отметнито и че Sensei YP да са пиша, нали? Това е най-красивата роза, така ли? Любомир Тричков. Сенсейка, това са ми най-добрите картини. Еха, балончета. Много ми е интересно как някой сяда и си казва, добре, днеска, какво да рисувам? Балончета. Емре Хасан. Нарисува ги с pre-art маркерите на 12 съм. Значи най-доброто решение, което ти предлагам, нали, за да си поправиш рисунката е да изгориш ритуално тия маркери. Алекс Смарт. Това е моята най-добра неотцветена рисунка на Наруто. Добре, значи това е най-добрата. Много ми е интересно да видя какви са другите. Мария Маринова. Приеме маняк, една работа имате, бе. Една работа имате, като рисувате портрет на герой. Да го сложите по средата и да не му правите лицето като на Стив. Прете да го правите той. Георги Костов. Давай, кажи го. Damn. Тяло на богиня и глава на мравка. Преслав Михайлов. За първи път отцветява с маркерите Сакура. Ай да няма втори, примерно, или... Така, маркерите на Сакура ги връщаш и сядаш и се учиш да скицираш правилно лицето, защото той Грим Джоу е в пократително състояние. Берлинчо 1337, моето бижу. Надявам се да ти хареса, много голяма фенка съм ти. Това го е нарисувало момиче. На къде отива света? Мирослав Венков. Добре, мога ли да попитам един въпрос? Как реши, че тая ръка е изглежда добре? Невяна Стоянова. Рисунка на Ерен. Ерен! По-скоро бих казал, че някой гоблин. Педал Бест. Не мога да рисувам на 11 съм. Можеш и да не го изясняваш ти, между другото. Всички се сещаме само като го видим това. И моля ви се. За последен път го казвам, защото... Вече се агресирам. Спрете да надписвате героите, които сте нарисували. Това е отвратително. Отвратително. Махни от сумото. Ивон Павола. Да. Разбира се. Естествено. Пак сте се наговорили, нали? Да, разбирам, да. Костана, брат! Много ти благодаря,
Ивона Павлова, наистина много ти благодаря. Анджелика Сайдова, чакам си хейта. Значи един съвет, ако не можеш да рисувате си още, не рисувайте канеки. Това е най-трудният герой на планетата Земя за рисуване. Уили, нещо. Уили е написал Пикасо. Ох, Пикасо. Добре, че Пикасо не трябва да го виждат и нещо. Жарен 05, Крис Корусев, 11 клас. Искаш да ми кажеш, че си 11 клас и се нарисува от това нещо. Разбирам. Тошо 200-та. Рисувам от месеца и съм на 14 години. Няма да го коментирам той, нали? Вече го казах. Моника 038. Нахейти ме, да не те нахейти аз. Добре, що ми искаш? Ами нямам какво да нахейтя тук, маляк, често казвам. Списал, илюстрацията ти не е лоша. Малко е странна анатомията, ма си пак се нарисувала лисица в броня на викинг. Той е странно поначало. Галин Котков. Меси. Искаш да кажеш песи. Деси. Аутист. Неси. Берфу Шекир. Чакам си хейта. Вау! Каква креативност! Еха! Марио Юртанов. Задара сенсей. Дано ти хареса. На 12 съм. Страхотно е! Уникална рисунка. Най-добрата, която съм виждал до сега. Между другото, много ми харесва надписа над нея. Надписа е просто уникално красив, много добре написан. Прочетете го внимателно. Ай, абонирайте се, че почти 30к направихме. Дайте ли? И ги ударим на про 30к. Яката-BG, ZDR-KP. Яката е нарисувала цялото ми богатство в момента. Горе-долу в една кисия мога да ги събера стотинките. Ваторио 07. Моята рисунка след раждането ми. Християн Дианков, Парк Шоу. Парк Шоу е страхотно, наистина уникално, ама защо си я противностранил, брат? Теодор Мата. Тази рисунка е изтеглена от Google. Между другото, точно това си помислих преди да го прочита още това, защото съм я виждал тази рисунка някъде. Дани, задара сенсей на хейтия хубаво. Няма се тая вечер, ще трябва вече през певателни да се удара, просто то някак да стане иначе. Gun and Fun. Здравей сенсей на 13. Доста интересен начин да си позиционираш рисунката. Даян, направихме го аз и класа ми в час по изобразително. Не знам как е реагирала госпожата ви, ама ако бях аз, тя се разрева. К. Иванова. На 11 съм. На 11 си. Или на 8. Чуда са. Никола Киров. На 14 съм и съм ги рисувал със суха вода. Добър замисъл. Много добър замисъл. Ултра лошо изпълнение. Влади. Мързи ме да отцветя косата. Братле, буквално ще ти отнеме 20 секунди. 20 секунди нямаш. Small Might. Шпек. Рисунката на Small Might дори не знам дали мога да я кача в YouTube. Представете си какво е. Димитър Иванов. Пих вода на една година. Уф. Защо го направихме, маняк? Знаех си, бе. Янко Начев. Маняк, не знам дали си същия като ония предния път с рамката. Обаче не я слагай. Ще ти изпратя хора, не я слагай. Алекси Санчес. Дано да не спиш. Чаша без вода. Чаша с вода. 1999-2022. Рипкатя Уе. На 11 съм. Не е оправдание. Той ли новата мета сега? Вече пишете, че сте на 11 и казвате, че не е оправдание. Учиха Итачи COVID. COVID не е болестта, която има тук в случая Итачи. Нищо друго е. Примерно му липсва една хромозома. Ники Про. Това ми е първата аниме рисунка. Препоръчвам ти да няма втора. Крис Мари Тодорова. Вау! Цветя. Иво Гей. W рисунка. DM Gaming. Итачи с аутизъм. О, не, не, не. Не е с аутизъм, брат. Нещо много тежко е. Много рядък вид нелечимо заболяване. Единственият лек в случая е да я фърлиш през позореца, да я изгориш ритуално, да се изплюиш отгоре. Нещо от тия си избери. Па, сложих очилата и вече направо почвам тежко. Дарина Стоянова. Благодаря ти, Дарина, да. Team 7 на криво, които направо ми унищожиха всички надежди, че тая вечер ще спя. Никола Костадинов. Майната ви, брат. Майната ви. Борис Ганчевски. Два варианта да не си чупиш врата. А защо, защо просто не изпратиш само единия вариант? Тони Дичев. Получи ли ми се? Значи ако искаш да направиш штраф, който е изял примерно 5000 бургера от Макдоналдс, точно така трябва изглежда. Стефан Найденов.
Боби Емилов. Елха. Наистина е елха. Нарисувана от 3 годишен. Дедли... Мастър Про, убавец. Братле, какво става, бе? Колкото хералти ще му пратите? Крис, моя защита ще кажа, че използвах промокода ти. Виждате ли какво е решението на проблема? Сега няма да кажа нищо. Мален Кузманов. Ти кола ли трябва да е? 1% ми прилича на кола. Ивайло Стоименов. Къде е кръста? Къде е кръста? Къде е кръста? Джули Арт, ако искаш ме на хейти, кажи на хората да те последват веднага. Рисунката ти е страхотна. Посланието, което си изпратила, е уникално. Подкрепям те в твоя артистичен път. Наистина хората трябва да се абонират веднага. Полиция Ямбол. Не знаех, че Леонардо да Винчи е полицай от Ямбол. Дани Желева. Пробвах Digital Art. Значи доста добра рисунка, като изключим, че ръката е щупена на 18 места по нея. Пропусни я просто другия път, няма смисъл. Мария Павола, за да разсея се и само казвам на деве съм. И знам, че няма да прочетеш, ама не ме хейти за ръката на покемона. Няма да на хейта за ръката. Ще на хейта за този патри, който си ми изпратила. А, фък! Ивайло Валентинов, рисунки. Значи ти какво направи, просто фърлете на масата, опа и снимам от тук, откъдето ми падне и пращам. Торо. В тая ситуация опито ми изглежда се едно и така. И така са... Опа, чакай, че лугътнато и пак за 8 пъти. Опито ми изглежда се едно и така. Ей така, брат. Йордан Йорданов. Адриан, моя рисунка, когато бях на 14. Кога беше на 14? Вчера ли? Дано да е било вчера. Димитър Радев, нарисувал го в час по музика. Добре, той вече наистина няма никакъв шанс да разбере който и да е какво е освен него. Александър Карахристов. Това го рисува в час. Още едно много интересно нещо, което не мога да разбера какво е. Савина Бешпарова. Ако госпожите ми видят рисунките на гърба на тетрадката, ще получат сърдечен диария. Доста добро определение за това какво ще получат. Наистина съгласен съм. Получил го. Даяна Николова, приготви се за най-най-доброто. Най-най-доброто. Моля ти се, не изпращай лошото, защото ако го видя, буквално ще се отвори дупка във време от пространство и света ще свърши. Как си избра името? Добре, малко му е много разстоянието между очите, ама иначе не е зле. Теодор Дачев, искам във видео с хейт. Не, аз фърлям с всички арт материали и се отказвам, не мога. Мартин, сенсей, кажи един аниме герой за големия лис. Ей сега ще кажа името му. Казва се Запалка. Много ще ти помогне наистина. Страхотен голям лис ще стане с нея. Янис Делисенов. Хината Шойо. Не мислиш ли, че главата му е малко по-голяма отколкото трябва да бъде? Малко. Малко. Василена Караконска. Много добре си нарисувала героя. Обаче избора за цвета на кожата малко ми е... абсурден. Любомир Иванов, рисунка на лъвче. Знаете ли какво ще представлява рева на този лъв? Костадин Костадинов. Килуа в тая ситуация сгижа и си едно съм уфанал главата и така. И съм я надул като балон. Пламена Тодорова. Много интересно място си избрала да си снимаш рисунката. В кухнята. Просто я фърли на масата и оп, жуп, айде. Пращам я. Йоли Плейс, Коста Сенсей. Страхотен Макаши. Младен Сюлемезов. Сенсей, знам, че на някои места има грешка. На някои. Да, само на някои места. Примерно е и тука. Тука. Абе, направо цялата. А1. Обичам ви А1. Страхотни сте А1. Най-любимата ми фирма за интернет на света. Дано да ви се запали централата. Изобщо не се изнервям в момента. Всичко е наред. Медитация, спокойствие. Пусто бе, брочето, убил бе. Костава сто с интернет, бе, маняк. Естествено, че интернета ми ще спре отново, докато си едитвам видеото. Докато го оправя, искам да ви напомня само за сайта ми, senseiypd.com, където може да си купите мои картини. Предния път щях да ви покажа как изглеждат, ама забравих да го сложа и нещо в видеото. Така че ето как изглеждат. То голям газария е мой. Голям газаря. senseiypd.com. Най-после го оправих това направо, ще я да откача. Shadow Monster. Това е от таблета ми. Не знам коя програма се си изтеглила, ама е най-аутистката програма, която съществува на планетата Земя. Ема Сотирова.
Не, не, няма да стане този път, няма да го гледам това. Няма как. А! Стефи, Стефи, рисувал го в час на 169. Не, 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 Луфи. Александра Александрова. Оцени го от 1 до 10. Чай да се замисля. Заради косата ще му дам едно. Радост Вълчева. Това съм го правила няколко дена. Ами, супер е, предполагам. Стефан Скрубански. А, че това е Тифи, бе. Не знаех, че рисуваш, брат, честно казвам. Но, значи, Денджи е добре. Пауър. Да не са бил с ния, брат. За кой си е нокаутирал, тъй тежко. Станислава Читанова. Кажи ми какво трябва да подобря. А, че нищо няма какво да подобриш, не. Всичко е наред. Пешо БГ. И Пешо също всичко му е наред с рисунката. Супер е. Няма какво да подобриш изобщо. Компотчето. Много ти е дълъг имейла. Добре, другия път ще го кръстя. Компотчето.bg@gmail.com. Виждате ли защо не искам да си купя ламбургини, а богати? Това е причината. Анджелина Ангелова. Задара, това е Хълк. Ами може и да е Хълк. Щом казваш, че е Хълк, значи е Хълк. Илкай Ерфан. Добре, как успя да го фаниш пак ти, бе, брат? А днеска това ли е темата на видеото? Само това ли ще ми пращате, брат? Дракон 144. Кунчо Вълчо и Хелио Кити се комбинират. Предния път се сбогувахме с Кунчо Вълчо, сега трябва да се сбогуваме и с Хелио Кити. Рип. СК фейк. Искам жесток хейт. Укиора, ако беше пристрастен към Макдоналдс. Тога Химико. Пий вода. Ами след тая рисунка ще ми трябва само, че светена вода. Максим Капнилов. Да, и аз изглеждам точно в момента по същия начин. Фабиан. Учиха Фугако. По-скоро учиха, сплескаха го. Той е четвърта страница, аз вече съм букирал от всякъде просто. В мозъка ми в момента, знаете ли какво се случва? Е това. Ивелин Киров. Ето го сенсея. Та в момента изглежда точно така. Той май не трябва да го слагам в видеото. Почти да му мимвате пак. Нахейтиме колкото се може по-жестоко. Ужасно е, криво е, грозно е и е сплескано и е върху тетрадка. Просто го изгори, моля ти са. Достатъчно жесток ли бях? Илиана Христова. Добре ли е като за 11 години? Не е добре като за 3 годишна. Xerox XD. А, това не е ли Дон Кихот е до Бласнинго? Здравей, сей, сей. Моля те, кажи. Не, вие няма как да не сте се наговорили просто. Как всяко второе с това нищо е, брат? 100% имате някаква група. Какво става? А, да, страхотно лице, наистина. Маяк, как го погледнато изобщо и скачи, супер. Иван Рачков. Зоро. Не, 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 не. Боро. Боро е името на този герой. Йоана Михайлова. Задара сенсей. Хейти. Всеки втори дракон, който ми изпраща ти е точно тоя. Той ли е най-хубавия дракон, дед мой да намерите в Пинтерест? Красито е, сладка лее. Здравей, сенсей. Гледам ти всички видеа. Това са последните ми рисунки. И какво трябва да е това? Лексия Милова. Дано да те изкара от релси. Е, чапа да ме изкара от релси тая помия. Едва ли. Негър Чу 11. На 10 години съм рисувал от 4 дни. Добре, не можа ли поне да ми изпратиш завършената рисунка? Трябваше ли да изпратиш нещо, което... Както иде. Алекс Лейчев, ко правиш? Ами, губя мозъчни клетки. Crystal Games. Сенсей, мържеше ме да я довърша. Кажи да я довършвам ли изобщо? А, не. Ксанеки... Че много добре е Ксанеки. Само тая може би малко му и по-дълъг врата отколкото трябва, но е добре. Но макиф е той ефект, който правиш като кръв. Доста добре се получава. Влади Спасов. Кратос беше блъснат от тир. Не, Кратос е тир. Адриан Славилов. Нарисувах я в час по изобраз... Мисля, че мога да позная каква е била оценката. Три по милост. Борис Антимов. Здрасти, сенсей. Можеш ли да ми кажеш грешките? Ами тя е една в случая. Тая рисунка. Целян Василев. Това е за хората, които не са се абонирали на 10 съм. Абонирай се за сенсей лай... Да, слушайте го правилно. Наистина правилно послание, страхотна рисунка, 10 от 10. Йони Трендафилова. Добре, защо Сакура избрал всички герои? Кой рисува Сакура? Това е първата рисунка на Сакура, която ми праща на някого. Разбирате ли за какво става въпрос? Лана Кълт. Това е свежо изкуство, като водичка е. Радо. Кон. Кон. Торм Райдър. Е, това вече е Стив, братле. Не, смисъл, това наистина е Стив. Той човек е провлагален. Един мъдър китайец е казал. Пий вода да не живееш в война. Много и мъдър е бил, да.
добре, бе. Кеф има. Само този фон, не знам какво се е случило с него, ама иначе Денджи е много добре направен. Лучи Монов, нямах време да я довърша. И да имаш време да я довършиш, по-добре го изгуби някъде другаде. Ралица Димитрова. Значи това съм аз, когато влизам в А1. Станимира Чубанова. Добре, какви са тия тръгълници, бе, брат? Защо ги служи? Как реши, че ти нещо трябва да е там? Просто и те го измислят, или как, не знам. Нахейти го този Саски. Как избра да нарисуваш героя в този ъгъл? Младен Сюлия Мезов, брома 14 съм, какво мислиш? Изгорява ти и паржолата, те ще го кажа. Валентин Андонов, на 10 съм. Страхотен гон, уникален. Няма да спя никога повече през живота си. Секси, секси. Никога не съм си представил, че ще видя Мики Маус с тялото на Арнолд Шварценегер, ама е луна. Елисия Благоева. Уникална природа, каква красота. Иван Колев. Виктор Тодоров, отнеми 3 часа. Спонж Боб май е имал тежък ден. Ивайло Човека, рисунката на мечтите ти. Firewolf, грозно е знам. Маляк, не стига, че рисунката ти е малка, не стига, че има сянка, ами че си я е резнал през кръста и си купил маркери, които не ти трябват. Толкова грешки в една снимка не бях виждал. Уф, маляк, стигнахме до 6-та страница, не мога боеш. Честно ви кам, направо ще ми гръбни голата, разбирате ли? Запали са, главният централен мозък изключи. Ако искате още да ви хейте рисунките, изпращайте ги тука. Просто вече отивайте в слънчоглед и не знам, купете си някаква отвара, нещо там, дето да ви направи по-добре в рисуването, защото положението е тежко, много тежко. И не забравяйте, че никога не е хейт. Here comes the money.